един премиер, който беше казал, че не е важно, така утрирам естествено, горе-долу това му беше мисълта, не е важно България да е добре, важно е Русия да е зле, виждате ли, ние, значи, това ни е най-важната цел, да нанесеме, значи, някаква вреда на Русия, а не ние да сме добре. Друг, сега знаете много добре, че великотърновски митрополит Климент, т.е. Васил Друмев, известен български книжовник, беше казал една много верна, според мен, мисъл и живота сега го потвърждава. Има православие, има България. Един друг наш политик беше казал майната му на православието, нали така? Т.е. майната му на България ли? Така ли да се разбира това нещо? Ето това са така наречените лъжепророци. Ето това са тия вълците в овчи кожи, които, за съжаление, как да ви кажа, то вече, действително населението вече не им вярва. Хората не им вярват, но той разбира, че тия така е нагласена ситуацията, че тия ще ги взимат изборите, хората за това не виждат смисъл. Да, не виждат смисъл. Е така. Тоест, българина фактически загуби вярата в себе си. Това е много страшно нещо. Има една приказка, че ако загубиш пари, малко си загубил. Ако загубиш чест и достоинство, много си загубил. Но ако загубиш вярата в себе си, всичко си загубил. В момента българският народ загуби вярата в себе си. Тоест, нашата цел на тази партия кой? И ние за това е кой? Тя иначе абревиатура, където е компетентност, отговорност, истина. Но ние не е кой, а кой. Защо кой? Кой? Кой ще спаси България? Българският народ ще спаси България. Няма кой друг. Българският народ. И нашата задача е именно, така да се каже, да разбудиме българското съзнание. Да разбудим вярата на българина в себе си. Това е много важно. С какво се занимава Левски, ако погледнете? Това се занимава Левски. Това е била неговата дейност. Знаете, при това и тактиката, и стратегията да дойдат, значи, някакви там отряди, хайдушки, дружини отвън и фактически да освободят българския народ, да го вдигнат на въстание. Левски разбра, че така не стават нещата. Ти трябва да ходиш в този народ, да му вдъхнеш вяра в самият него. И той тогава ще вдигне на борба. И той действително се вдигне. Ако погледнете, да, Левски загинал, бесиха го, но той от гроба действително заби ножа, де се казва, в сърцето на Османската империя, както беше казал Раковски, че аз забих ножа в сърцето на Османската империя, Русия нека да дойде, защото той все пак е бил доста тръж геополитик, бих ми казал. Той разбира, че империя е унищожава друга империя. А за съжаление, с топчето на боримечката ти не можеш да пребориш, извинявам се, топовете на османската армия, Бисмарк, т.е. топовете, деца казват, купени от Германия на османската армия за железните топове. Няма как. Но той бил много точно е разбрал геополитически ето този момент. И действително ние знаеме, че след това, както някои го наричат, тук един наш също политик, пишман историк, го нарече махленска сватба, свада, априлското въстание. То не беше махленска свада. Това е геополитическо мероприятие с огромна мощ, защото в резултат на него, след това въстание, даже смачкано, разбито, но то доведе 1978 година и 3 март. Това въстание, ако не беше то, нямаше да го има. Нямаше да има свободна България. Даже и Османската империя да се беше разпаднала, нашите приятели, съседи тук, всичките, щеха да ни размъкнат, де се казва, по своите територии. Така че това е много важно, да се събуди българският народ. И вие всъщност сте ние, като да. Тези апостоли. Да, ние сме като апостоли, независимо, които ходят, че знаете, че... Да, знаеме, че тук са го решили. Невъзможно посолство го решили? Да се пробие, няма да коментираме. Къде са го решили, как са го решили, вече са нагласили цифрите, но ние сме... Посолството е написало цифрите на изборите. Написало ги вече, това е... Ние не сме наивници, вижте сега. Както и българския народ не е наивен, но той трябва да повярва в себе си. Да, сега не, но утре можем действително да вземем съдбата в своите ръце.